С бързи антигенни тестове сред персонала на учебните заведения преди началото на учебната година са обхванати 763 лица или 79% от заявилите желание. При двама са установени положителни резултати. В област Велико Търново са поставени общо 64 709 дози от ваксините, от които през последното денонощие 241 са завършен имунизационен цикъл са близо 34 000 души. Общо вакцинираните са 14,8% от населението на област Велико Търново, а над една трета от лицата над 18 годишна възраст са получили поне една доза вакцина срещу COVID. До 18 годишна възраст са вакцинирани 270 подрастващи от областта. Най-голям процент вакцинирани има в община Велико Търново, следвани от община Горна Оряховица. Най-предпочитаната вакцина е ваксината на Pfizer и BioNTech. Поставени са 37 964 дози от нея, следвано от AstraZeneca, Janssen и Moderna са с почти равен брой поставени дози. Към настоящият момент болничните легла за лечение на пациенти с коронавирусна инфекция са 269, от които 20 са за интензивно лечение. От тях 162 са заети, както и 11 от леглата за интензивно лечение. Едно дете на 8 години е настанено в детското отделение на областната болница доктор Стефан Черкезов. Той е в добро състояние. Новите случаи на вируса са 111.